Знаете ли, че когато отхвърляте родителите си, всъщност отхвърляте половината от живота си? Защото родителите са онази основа, върху която ние градим живота си. И нека ви разкажа историята на Ана. Тя не искаше и да чуе за своя баща. Беше дълбоко обидена и ядосана, защото в ранното й детство баща й е напуснал майка й. Несъзнателно тя отхвърляше мъжете в живота си. Когато започнахме да работим с нейната родова система, тя видя и осъзна, че така както отхвърляше баща си, всъщност отхвърляше и всички мъже, които идваха в живота й. Тя не можеше да отвори сърцето си. Всичко обаче се промени тогава, когато разбра, че майка и баща й са точно тези, от които тя има нужда. Те са правилните хора за нея. И цената да се появи на този свят е да има точно тази майка и точно този баща. Приемайки това, тя изпита лекота и успя да срещне човек, когото вече не отхвърляше. Отхвърляте ли и вие някой във вашия живот? Споделете в коментар.